Как да си приготвите постна баница с картофи, прас лук и грах? Трябва да сварите около килограм и 200 картофи, прас лук, една консерва с грах, 2 супени лъжици добрица, 2 супени лъжици сладък червен пипер, сол, черен пипер на вкус. Започваме с приготвянето на плънката за баницата. Използвайте повече мазнина. Слагаме пръза, запържвате леко златист цвят. Добавяме картофите, слагаме червения пипер, добричката, черен пипер, лука. Слагаме и граха. Това е невероятно, съжалявам, че не може да го усетите. Така изглежда готовата плънка. Използваме ръчно точени кори канап с лимец. Вадим една кора, за да се работи по-лесно с тях. Виждат през средата. Почваме да мажем. Аз използвам високо олиево слънчогледово олио. Нанасям на 2 реда, за да не остават сухи места. Бъдете щедри, завивам и ще използвам една специална емайлирана тава, направена специално за канап. Слагам хартия за печене и навивате на охлювче. Така всички кори. Слагаме във фурната на 180 градуса за 35-40 минути. Се получи един хубав златист загар. И ето е нашата баница. Ще я напръскам леко с вода. Виждате наистина много малко вода, за да може да се запази хрупкавостта на корите. Ако искате да спечелите тази майсторска тава пълна с продукти канап, отидете на сайта ни kanapfoods.bg и участвайте в играта Спомен с вкусна баница.